Любовта може да спаси света, но единствено природата е способна да укрили човека по неповторим начин. Даровете, които черпим от нея, действат благотворно не само върху кожата, но и върху всички сетива от човешкото тяло. В стремежа да изглеждат и да се чувстват перфектно, както звездите, така и обикновените хора, изцяло се доверяват на биологично чиста козметика и храна. Носителката на международната титла Мисис Глоуб, Румяна Маринова, не е единственият привърженик на успокояващия ефект на маслото от шии. В световен мащаб кожата си с него поддържат още лошите момичета Линдзи Лоан и Камерън Диаз. Аристократичната красота на английската прима Кира Найтли също се дължи на благотворното му действие. Днес продуктите, извлечени от растението шии, се включват в органични сапуни. И за да има подходящ ботаникус сапун за всеки тип кожа, най-често се смесват и с други растителни масла, като маслина, лайка, сладък бадем, какаово масло и много други. Малко хора си дават сметка, че историята на сапуна върви успоредно с тази на човечеството. Началото идва още от времената на древногръцката митология, когато при пренасенето на жертви за богиня Артемида на остров Лесбос се изгаряли животни. Тяхната мазнина се смесвала с пепел и дъждовна вода и след смесването им се родил първообраза на сапуна. Любопитен факт е, че първите бани били построени още в Древен Рим, а сапунът придобил вида, който познаваме днес, едва през 17 век в Европа. А за да използваме така разпространение днес шампуан, е трябвало да чакаме още 3 века. В превод от френски думата шампо значи масажирам, което води към начина, по който трябва да бъде нанесен. В съвременния свят съществува огромно многообразие от обогатени козметични течности. Много държа на косата си и на нейния добър вид. И тъй като аз я третирам доста с този цвят, който винаги искам да поддържам и да постигам, така че тя се нуждае от специална грижа и тази специална грижа аз намирам в натуралните продукти. От холивудските знаменитости Дженифър Анистън си е спечелила славата на звездата с най-красива коса. Според статистиката, най-много дами искат да имат прическата на известната приятелка. Екс-съпругата на Брад Пит поддържа светлата си прическа с възстановяващ шампуан от чаяно дърво. Тайната за хубавата коса на актрисата Ан Хатауей е шампуан с лавандула и хвойна. Дамите трябва да са наясно, че първото нещо, което мъжете забелязват у една жена, е именно прическата. Така че не можем да си позволим компромис с нея. Нашият съвет е да черпите сила, енергия и идеи за здравето и красотата от чистотата на природата. Обичайте себе си и се наслаждавайте на живота.